Здравейте, хора! Не реших да направя нов клип с моята сутрешна рутина, защото не съм сама вкъщи сутринта. Тоест не сама, ами всички са в другата стая. И реших да направя клип. 7:30 е. Не знам защо съм събудила толкова рано, но нека да станем. Ето го моето куче. Гледам телевизия. Така. Гледам Райли в големия свят. Така. Нека да отидем в банята, за да си измием лицето. Сега 3 неща. Зъбите, ръцете и лицето. Сега ще ви покажа с кои продукти се бях измила. Опа! Ако не знаете това какво е, това ми е за лицето, като ви казвах. Отидете в миналите клипове, ще видите. И това е за лице. А сега, вече след като съм готова, трябва да оправим косата ми. Защото току-що ставам и съм смешна. Така, сега се връщам. Така, взех гребена. Обаче мисля да остана с пусната коса, защото наистина не е много топло. Въпреки че имам печка, не е много топло и не мисля да оставам без ластичка. С ластичка. Кофти. Трябва да се среша. Разделям косата на две и отделям. Така. По-добре изчакайте. Съжалявам, ако екрана е малко накриво, но просто съм сложила телефона на малко криво. Така. Вече съм готова, сресана. Но не мога ето така, защото съм по пижама. Нека да облечем по-удобната пижамка. Тя се носи за вкъщи, понеже аз няма да излизам никъде. Ще се я сложа за вкъщи. Изчакайте. Така, вече съм готова. Тази пижамка е много по-топла, защото тя е за ходене в къщи и е топла, а другата е за спане и е по-тънка. Така, да отидем в кухнята, за да видим какво ще закусваме. Но първо, това трябва да го върна на мястото му, но ще го оставя в моята стая. Така, сега вече да отидем в кухнята. Не! Това вече е кухнята. Сега, тъй като не съм много гладна, просто ще си направя една филия.
тъй като не съм гладна. Добре, изчакайте. Така, готови сме, само трябва да си намажа с масло. Така, нужните продукти бяха ето това, откъдето излизат филийки. Май е тостер, нямам представа. Също така една филия хляб, която я изпекох вече. Една чиния, маргарин и нож, за да размажем. Така. Много съжалявам за паузите, обаче клипът ще стане супер дълъг, затова давам паузи. Така, вече сме готови и се запътваме към моята стая. Сега ще пусна пауза, защото не искам да ме гледате как ям, защото за мен ще е унизително. Здравейте, отново. Вече се наядох, но сега ще отидем за едно сладко кремче. Ще ви го покажа. Аз го купувам от Lidl. Така. Обаче първо ми трябва лъжица. Ето такава. Вижте как съм подредила салфетките. Чакайте малко. Такива с джобче съм ги направила. Всичките. Така, сега да отидем за кремчето. Съжалявам, ако няма да ме виждате много хубаво. Така. Ето го малкият хладилник. Този хладилник е малък, защото ние имаме друг голям. Така. Къде ми е крема? Ето го. Ето така изглежда крема ми. Предполагам, че го знаете. Така. Любимото ми нещо от крема е сметаната. Хайде! Ако се чудите защо казах хайде, кучето ми искаше да влиза в стаята. Много ми харесва. 200 грама. Който не знае, ето 200 грама. Ще се развали на 24.1.2016, т.е. след 26 дена. Може да стои в хладилника ми още 26 дена. Тук винаги остава малко пяна. Така. Аз винаги първо обирам сметаната и тогава шоколада. Никога не съм пробвала и сметана и шоколад, но мисля сега да пробвам. Ето. Къде е шоколада? Ето го. Ами, не е зле. Много е студен, защото стоя цял ден. Цели 2 или 3 дена в хладилника. И е много
студен. Гърлото ми замръзна. Това беше общо взето клипа, защото това беше моята сутрешна рутина. Не всяка сутрин ям крем, просто нямам какво друго да покажа и очаквайте нов клип още днес. Той ще бъде числа от 1 до 10 на какъвто език мога. Аз мога на много езици, затова ще ви кажа просто. Чакайте за нов клип. Чао!